10 000 мълчани добричани, шугуните направиха заявка за зона УЕФА. Оказва се, че да имаш 35 годишния Гето в състава си е по-добре, отколкото 7-8 младоти. Мнозина вече си задават въпроса дали русокосия маестро няма да стяга след 3 месеца куфарите си за американската експедиция. Доброто започна лошо сезона и ако не засили темпото, нищо чудно до година отборите от северната Б професионална група да бият път до прашния Добрич. Коректен матч с 2 жълти картона, добри изяви на съдията Петър Янински, получил оценка за своето съдийство 7,3. Заявката на Шумен за първите места е толкова по-сериозна, като си има предвид добрата селекция в този състав.